Никой няма да мисли за теб. Няма как да обичаш всяка част от себе си. Ето сега ще ви покажа. Ще ви демонстрирам с най-малкия пример. Все още не ми любим. Все още не го харесвам. Fake it till you make it. Колкото повече неща виждаме, че можем да направим, толкова повече можем да направим. Моника преди щеше толкова много за различни неща да се приема. Приятели, аз съм Моника, добре дошли в моя YouTube канал. Надявам се всички сте добре, здрави и щастливи. Аз и Анди също сме. Днес ще си говорим за една много важна тема. От доста време искам да направя подобно видео. Е, сега е дошъл момента. Темата е увереност, самочувствие и как да се чувстваме по-уверени. Тази тема хората наистина много я пренебрегват, а всъщност тя е много, много, много важна и много е важно човек да се чувства уверен и със самочувствие, за да може да успява и да се чувства добре, да се чувства щастлив, да сбъдва мечтите си, да опознава себе си, да вижда нови гледни точки. Много хора си мислят, че самочувствието е те прави надут. Щом имаш самочувствие, значи си надут. Ами не е така. Щом имаш самочувствие, значи си щастлив и пълноценен, удовлетворен от себе си. Кой човек няма самочувствие? Ако си човек, който не развиваш себе си, ако си човек, който те мързи, просто гледаш някакви предавания за забавление, не да научиш нещо ново, не прочиташ нито една книга, не си развиваш качествата, нищо не правиш за себе си, за своето личностно развитие. Ти дори не познаваш себе си, какво искаш, не знаеш какво искаш да ти се случи след 5 години, не знаеш какво точно искаш да постигнеш. Ами да, много ясно е, че такъв човек няма да има самочувствие и именно оттам трябва да тръгнем. След като вече сме разбрали какъв човек няма самочувствие, нека да го поправим. Това с целите, желанията, постигането на целите е съвсем друга тема, която също е толкова важна и също е хубаво да си говорим за нея, но сега да се върнем към увереността. Сколкото повече неща виждате, че се справяте, толкова по-уверени ще ставате. Поставяйте си цели. Поставяйте си цели, които може да изпълните. Не дейте да си поставяте, примерно, никога не сте ходили на фитнес, никога не сте тренирали, като мен, например, и да си поставите за цел, ами отутре започвам да хода 6 дни в седмицата на фитнес за по час и половина. Ами това няма как да се случи, просто защото може да го направите за една седмица, за две седмици, но няма да е дългосрочно, просто защото тялото ви не е привикнало към този начин на живот и това ще бъде много трудно за вас. Поставете си за цел да ходите един път, два пъти в седмицата или да тренирате три пъти в седмицата по 15, 20, 30 минути. Тоест, поставяйте си малки, но постижими цели. Така ще можете да проследявате всъщност успеха си и ще виждате с колко много неща вие сте се справили и как вървите нагоре, нагоре, нагоре и ще си казвате, добре, виж, значи аз съм се справил с толкова много неща, с това ли няма да се справя? Ще се справя, разбира се. Не всичко е до мотивация. Дисциплина. Аз нямам мотивация всеки ден да уча, нямам мотивация всеки ден да снимам, нямам мотивация всеки ден да ставам от леглото, дори понякога просто искам да си стоя в леглото, нямам мотивация да стана, само че аз имам дисциплина и знам, че трябва да го направя. Знам, че имам отговорности, знам, че трябва да свършат някои неща, много неща. Затова ставам и го правя. А това ме прави още по-уверена в себе си, защото си казвам, добре, виж, аз не исках да го направя. Знам, че трябва да го направя. Не искам да го направя, обаче го направих, защото знам, че трябва да се свърши, защото знам, че ще е по-добре да го свърша и че аз трябва да го направя. Колкото повече неща виждаме, че можем да направим, толкова повече можем да направим. Аз виждам, че мога днеска да се снема две видеа, да ги обработа и да съм супер готова с всичко. Други път ще кажа, добре, виж, аз миналия път направих две видеа за толкова време сега, защо да не направя 3, 4, 5. Мога и повече, мога и по-добре, мога и по-бързо, мога и по-добре да обработа това видео. Щом съм успяла предния път да го направя, значи този път мога по-добре, мога да се надградя. Така че колкото повече неща успяваме да правим, толкова повече правим. Трябва да тръгнем от някъде. Не можем да стоим да чакаме нещо от небето да падне, да ни удари гръм, ние да станем много уверени и да следваме мечтите си. Няма как да стане. Fake it till you make it. Това го чух преди няколко години, мисля, че от Риана. И буквално се замислих, наистина е така. Ако примерно сега не си много уверена, не се чувстваш добре, не можеш да говориш с различни хора. Не можеш да отидеш и просто да питаш някой човек за нещо, просто защото те е срам. Ами направи го.
Да, може да не ти идва отвътре. Може да ти е притеснено, може да ти е супер гадно, може сърцето ти да бие, но fake it till you make it. Просто се преструваш, докато не се случи, докато не стане твоята реалност. Наистина е така. Сега ще ви кажа нещо, което изпробвах, експериментирах върху себе си. Когато бях тъжна, реших да започна да се усмихвам. Най-изкуствената усмивка изкарах. Ама, казвам ви, изобщо не ми беше да се усмихвам, но си казах, ето сега ще се усмихвам. Нали, стоя така. И в един момент просто буквално тъгата изчезна и се усмихнах. Наистина, просто fake it till you make it. И това ще ви го повтарям. Fake it till you make it. Трябва да се изправяме пред нещата, които не искаме да се изправяме, за да може да повярваме в себе си. Звучи малко странно, нали? Аз не искам да го правя, искам да вярвам в себе си, сега трябва да го направя, за да вярвам в себе си. Какво е това? Ами така е. Трябва да излизаме от зоната си на комфорт, за да може да се чувстваме свободни и за да виждаме, че ние се справяме с много различни ситуации и за да успяваме да видим нашия прогрес. Например, ако имаш страх от високо, няма как да пребориш този страх, просто мислейки си, аз искам да нямам този страх. Ти трябва да направиш нещо. Трябва да отидеш да се качиш, не говорим веднага да скочиш от самолет, например, и да се качиш на някое супер високо място. Трябва да започнеш с малки крачки да преборваш този страх. Демек, първо ще се качиш на терасата, на първи етаж, ще погледнеш, се качиш на втори етаж, ще погледнеш през терасата на третия и така с малки крачки ти ще пребориш страха си от високо. Същото е с увереността. С малки крачки трупаме всичко и не може просто да стоим, да бездействаме и да си го искаме. Какво търсим ние хората в този живот? Към какво се стремим? Та книга прочетох всъщност, че всички ние хората се стремим към стабилност и сигурност в живота. В тази книга беше описано психологически, че щастието за нас хората е това да се чувстваме сигурни, това да се чувстваме стабилни. Когато нещо ти е било трудно, ти си се преборил с него и ти вече се чувстваш уверен, победил си. Няма се спрасени изпити ли? Аз колко пъти съм се справила? Справих се да съм бремена и да хода на изпити. Справих се да съм с новородено и да хода на изпити. Сега ли няма да се справя? Защо да не се справя сега? Какво е по-различно? Щом преди съм го правила и съм справила, значи и сега мога. Ето точно за това ви говоря. Човек става уверен, когато вижда, че той вече успял и после си казва, добре, аз съм справила с това и това, защо да не се справя този път? Хора, които не са много уверени в себе си, си мислят, какво ще си помислят другите, как изглеждам в техните очи, какво ще кажат за мен, как ще реагират и така нататък. Реално всъщност всеки човек е имал такива мисли в главата си и това е напълно нормално нещо, не е нещо, от което трябва да се притесняваме. И всъщност дори един човек да е уверен в себе си, има моменти, в които му минават такива мисли през главата. Не е странно и не е ненормално. Но, замислете се, всеки човек има неща, които не харесва в себе си. Всеки човек има неща, които не харесва в себе си. Не едно нещо, неща, много неща. Било то в характера си, било то в визията си, било то в материалните си неща, които... Всеки човек има нещо, което не харесва. Нещо, което не харесва в живота си, нещо, което не харесва в себе си. Просто няма човек, който да се харесва изцяло. Има хора, които се приемат изцяло, но не се харесват изцяло. Нека да обясня разликата. Често хората си мислят, че това да си уверен значи да буквално да се харесваш изцяло. Няма такова нещо. Просто се приемаш изцяло. Например, аз не харесвам носа си. Имах преди няколко години момента, в който толкова не го харесвах, че постоянно мислех кой откъде, как ме гледа, често на сто ми гледа носа, често на сто нещо мисля, говори за мене, за носа ми. Чувствах се много зле от този факт. Все още не ми е любим. Все още не го харесвам. Все още си казвам, да. Да, имам гърбица, да, не ми е страхотен носа, ама какво мога да направя? Кажете ми, какво мога да направя за носа си? Това си ми е моят нос, с който съм се родила. Аз каква вина имам, че имам такъв нос? Това си ми е носа. Това съм аз и се приемам такава, каквато съм. Когато се научиш да приемаш недостатъците си, тогава ставаш по-уверен. Аз примерно не отричам, че носа ми не е най-красивия на света, но го приемам такъв какъвто е. Хората все казват, обикни всяка част от себе си. Няма как да обичаш всяка част от себе си.
смисъл, буквално няма как да, не, да обичаш. Има хора, които не харесват веждите си, хора, които не харесват очите си, устните си, зъбите си, носа си, корема си, косата си. Просто няма как. Няма как да обикнеш изцяло всяка част от себе си, но можеш да приемеш изцяло себе си и да бъдеш благодарен за себе си. Това е. Вече казах, всеки човек има свои неща, които не харесва в себе си и повярвайте ми, никой не... всеки мисли за себе си. Никой няма да мисли за теб. В смисъл, никой. Човек, когато си ляга, мисли за себе си, за своите си проблеми, за собствените си живот, за своите си неща, които харесва, за своите си неща, които не харесва. Мисли за себе си, не мисли за теб. Вярвайте ми, няма хора, които когато ви срещнат и видят пъпка на лицето ви, да си кажат, ого, вижте, има пъпка на лицето и по цял ден да си мислят и да си мислят за вашата пъпка. Няма как да стане това. Просто няма човек, който да го направи. Просто защото всеки е в собствения си свят и в собствените си проблеми и в собствените ангажименти и мисли за себе си. Така път си помислете, когато отивате някъде и се притеснявате да сте там. И сте супер ушашавени, стресирани и да ви да припаднете, сърцето ви тупка и си казвате, о не, аз не искам да съм тук, искам да се върна, чувствам се толкова зле, толкова неуверена, всички са по-добре от мен. Тогава си кажете, не. И те не харесват всичко в себе си. И те имат свои несъвършенства. И те имат свои, и те имат свои комплекси. Какво толкова? Социалните мрежи не са истината. Ето сега ще ви покажа. Ще ви демонстрирам с най-малкия пример. Виждате ме в момента. В момента съм с ринг, светлина срещу мен. Сега ще го изключа. Ще променя първо светлините да видите. На всяка светлина изглеждам различно. Тук изглеждам много бяла. Тук изглеждам средно, както бях до сега. Тук вече съм жълта. Сега ще го изключа. Да. Буквално виждате. Може сами да видите дори от светлината, която ви показвам. Това е най-малкото нещо. Не се влияйте толкова от социалните мрежи и това как изглеждат хората там и как изглежда живота им там. Защото никой не води най-бляскавия живот на света. И всеки човек готви, чисти, мечени, къпе се, ходи до туалетна, смазна коса е понякога, по пижама си стои вкъщи, понякога му подут корема, понякога само има косми, които още не си е махнал. Всеки човек просто има такива моменти. Това, че не се показва в социалните мрежи и човек не седне да покаже, виж ми космите, не значи, че ги няма. Това, че нали, човек не си показва подучия корем, не значи, че го няма. Това, че човек не показва, че стои в къщи, а показва само когато отида на някое яко място, не значи, че го няма. Има го. И това си е така, просто аз това не харесвам от частта на социалните мрежи, че много от инфлуенсърите изкривяват всъщност реалността, показват само най-готините места, най-готините събития в живота им, най-якото всичко. И хората седим и си мислим, абе, моят живот толкова ли е скапан? Не вярвайте на абсолютно всичко, което виждате в социалните мрежи и не позволявайте това да ви влияе на вас и на това как вие се чувствате самите себе си. Защото и от гледна точка и на визия дори, не само на начин на живот, нещата са толкова преправени в повечето профили и не изглеждат хората така, както всъщност изглежда наживо. Дори гласа им не е така, както е наживо. Нали, просто няма как дори реално гласа да се предаде, както е реално наживо на камерата. Няма как, слагат се филтри, слагат се всякакви неща, за страхотно изглежда, колко страхотна кожа има пък аз. Ми не, ето примерно вижте. Вижте, имам пъпки, имам пори, имам пигменти, имам всичко. Всичко имам. Ето това искам да ви кажа. Че никой не е перфектен, нищо не е перфектно. И това е красивото. В ежедневието често обръщаме внимание много на негативните неща, на негативните неща, които са ни случили, на негативните неща, които сме почувствали. Обръщаме внимание на тях. А всъщност, трябва да обръщаме внимание на позитивните неща. Не забравяйте да отчитате нещата, които сте успяли да постигнете. Не забравяйте да отчитате нещата, за които сте благодарни. Това ще ви накара да се чувствате много по-свободни, много по-щастливи и да виждате всъщност, че всичко дава резултат. Вие можете и усилията ви дават резултат. По този начин вие карате себе си да се чувствате по-добри и по-добри и така по-уверени и по-уверени. Още нещо, което разбрах, че трябва
да се направи, за да има човек повече увереност и аз се старая да го правя от така скоро време. Това е да си поставим граници. Както преди по-рано във видеото ви казах, че човек в живота си търси сигурност. Научно доказано е, че психологически просто всичко, което човек прави, действията му се свеждат до това, че той иска да го направи, за да има сигурност. Кога се чувстваме, къде се чувстваме най-сигурни ние? Най-често 99% от хората се чувстват най-сигурни в дома си. Защо се чувстваме най-сигурни в дома си? Защото има граници. Има една врата, има стени, никой не може да влезне, сами сме, с хора, които сме сигурни, хора, които обичаме, с хора, които се чувстваме добре, нашето семейство. Освен ние там се чувстваме сигурни. В този начин ние трябва да направим и психологически наши граници, за да се чувстваме добре. Тоест, докъде аз мога да търпа? Трябва да се научим да казваме не. Дори в работата си усещах неувереност. Не можех да казвам не. Например, аз знам, че нещата, които аз ще изпълня, са много време ще ми отнемат. Ще ми отнеме за снимане, обработка, ще ми отнеме много неща. И някой ме пита, може ли да ми го направиш безплатно? Защо не мога да кажа не? Защо? Защо, знаеки, че аз ще дам много от себе си и няма да получа нищо, защо не казвам не? Опитвам се да обвързвам нещата с примери, за да мога да бъда максимално разбрата и полезна за всички. И тук, в този пример, който исках да дам, не става въпрос за заплащането, не става въпрос за парите, които се получават, не става въпрос за нищо материално. В това видео не би говоря за нищо материално. В това видео искам да обвържа просто по такъв начин нещата, че да бъда разбрана, както казах. Има хора, които се притесняват, примерно да правят YouTube видеа. Много искат, много им се иска. Обаче се притесняват да го направят. Ами, защо се притесняваш? Защо те е страх? От какво те е страх? Качваш видеото и който цъкне на него, то той иска да те слуша. То той го цъка и влиза, защото иска да те чуе. Защото иска да види какво си качила ти. Не просто ето така. Не ти го караш на сила. Той иска да го направи. Да ви кажа, че благодарение на мой YouTube канал и не само, но в момента искам да кажа за канала си, за социалните си мрежи, придобих много различно аз. Например, Моника преди никой не би си представила, че ще се показва по телевизията и ще говори по телевизията. Или Моника преди никога не би си показала като без грим, смазана коса. Моника преди дори ще се притеснява дали червилото ѝ е добре за да се снима. Моника преди щеше толкова много за различни неща да се притеснява, докато Моника сега не е така. Сега е по-уверена, по-себе си, по-ни пука това какво мислят другите. Затова искам да помогна и на вас, тъй като много момичета са ми писали не харесвам това в себе си, не харесвам онова в себе си. Това видео е за вас. Още много неща, които могат да се кажат по темата. Надявам се да ви е харесало. Ще се радвам да го харесате и да споделите долу в коментарите или на лично съобщение, ако искате нещо друго по-лично да ми споделите. Дали ви е било полезно и дали искате да направя още части и да направим цяла поредица от подобен тип видеа. Това беше видеото. Чао, чао! Весели празници!